и търсачето на телевизията Майка БНТ 1. Водещият Мишо Кръблев ще ни информира за една уникална медицинска технология. Уважаеми господин, сигурно забелязахте какви наистина уникални технологии си имаме тук в Пловдив, за да лекуваме безсъните, да махнем хора, които са го загубили. Това ви е уникална технология! Лекува човека от това, от което го излекува. А ние вече се намираме в сутрешния блок на Диви 7, блок 7, етаж 7, апартамент 7 и 7, стая вляво, около 7 и 7 сутринта. Водещата на новините Ирена Казакова превърна водещия на сутрешния блок Витомир Сарей Иванов, домашен любимец.